Така, продължаваме с следващия лектор. Това съм аз, Калоян Гинджев. Може малко? Да, включаме микрофона, може да го може малко. Трябваше и брат ми Ивайло да е тук, но той имаше други задачи, които да свърши. И затова само аз ще ви разкажа. Той ви изпраща едни билки. Тук после всеки може да си вземе. Те са за подаряване, които са от Джерана, изсушили сме ги, има най-различни. В този кашон, в почивката, ще ги сложим отпред, в малки пликчета. И ще се радвам да се радвате на тази радост, която той ви изпраща. Аз съм Калоян Гичев и ще ви говоря, ще ви разкажа за нашия живот в село Жеребна. На миналата година на семинар Дом за живеене, тогава още не бяхме отишли в Жеребна. И за няколко месеца това, което се случи, ще се опитам в няколко точки да ви предам това, което мисля за най-съществено и се надявам да ви свърши работа. Преди да отидем на Жеребна, предната година бяхме в градина Вита. Това беше една чудесна градина. Преди това бяхме на Елата. Елата е в Плана планина при Росен. Там също направихме една градина. Тя беше далеч по-първа. Хубаво беше, защото когато работихме там и дигнахме поглед, виждахме Рила. И това е много, много чудесно. Преди това с земеделие сме се занимавали, помагайки на баби и дядовци в село Жеребна. Тоест ние отидахме на едно място, където сме израснали през ваканциите, някои са идвали. И скоро имахме едни приятели и момчето ме попита: ти кога решихте така да дойдете на Жеребна и вече да си направите своя собствена градина, а не както градина Вита? И аз му казах: ние затова тук не сме идвали. Градина Вита я чувствахме толкова наша, колкото и тук. Тя не беше по-малко наша. Дори в един момент беше малко повече наша, защото когато потребваха някои неща, имаше някой, който да ги осигурява. Примерно метални колове и разни други неща. Тоест, там имахме условията много добре да направим, да реализираме идеите, които носихме. А то, нали, това е наше, където можеш да... Ето в момента идея Вита е наша, защото ние я ползваме. Утре няма да е наша, когато трябва да я чистиме, няма да е наша. Когато трябва да я поедисаме, да я поддържаме. Но всъщност сега е наша. И тя е в момента наш дом, защото пребиваваме в нея. Така сме възпитани с брат ми да... Наше е, когато има любов. Тогава е наше. Когато правиме добро, тогава е наше. Когато не правиме тези неща, не е наше. Така че сега сме на Жеребна, до година може да сме някъде другаде. Това няма да се определя от това наше. Любовта е дом наш. И където я има, когато я има, защото на едно място може да има за малко, може да има в някои проявления, тогава е нашия дом. Това, мисля, е важно за навсякъде, където сме. Има един сайт Земя на заем, може да кажем и дом на заем до някъде, защото те и домовете са на заем, телата са на заем. Те са дадени за това да се учим и да прилагаме. Град, село или селище. На първото издание на Дом за живеене, тогава Милена Бокова каза така: града и селото са се оказали неефективни, недобри за живеене и затова сега ни трябва нов модел общност. Доста ми хареса това изказване, сега бих добавил към него: и общностите и селищата са се оказали вече неефективни,
И всъщност никоя форма, която се опитваме да направим по форма, това няма да ни свърши работа и това е чудесно. Ще ни свърши работа само съдържанието. И ако имаме съдържанието и изпълваме всяка форма със съдържанието, и града, и селото, и общностите ще са прекрасни. Ако нямаме това съдържание, нито едно от тези няма да ми свърши работа, затова има доста примери. Така че ние отивайки на Жеравна, отидахме от едно прекрасно място. София, градина Вита. Изобщо София е толкова чудесен град, все повече като ходя и се чудя какво не му харесва. Той е толкова, толкова прекрасно. И във Варна ходих и там е много чудесно. В Жеравна също е много хубаво. Та отивайки там, далеч не сме отивали с идеята сега да избягаме от града, да кажем, о, ето там ще има някакво чудо, което автоматично ще ни направи щастливи. Няма такова чудо, няма такава машина, няма такъв закон, няма такава държава, такова място. Всичко е в нас. В Жеравна идваха много хора. Те споделяха. Някои са ходили на различни селища, други... Като че ли някакси разказите им потвърждаваха всичко това. Поне за мен, това е възможно да е субективно, но тук заставайки, аз не мога да избягам от този субективизъм, който ще излезе. И се надявам той да е една гледна точка, която да направи картината още по-пъстра, шарена и светла. Сега ще ви разкажа едно разкъсче. Седял един мъдрец с учениците си на портите на един град фактичността. И идват група хора. Те го питат, какъв е този град? Какви хора живеят в него? И той му отговорил, вие откъде идвате? Отеди си къде? А там хората какви са? О, там не са много добри. Гледат да хитруват, да не правят много добре. И той казва, и в този град са такива хора. И идва след няколко часа друга група пътници, те го питат, така и така, какви хора живеят във вашия град? Той казал, вие откъде идвате? Отеди си кой град? Там какви са хората? О, много са добри, там са... То било фантичността, но екологично, живеят зелено. Той казал, в нашия град са такива хората. Такива ще намерите. И учениците му запитали, учителю, защо така? На едните отговаряш едно, на другите друго. Предполагам, сами си отговаряте, че всъщност те са носили отговорите в себе си. Така и ние носиме дума в себе си. И независимо отивайки къде, докато не разрешим нещата, които има да разрешаваме, докато не открием съвършенството на света, което е постоянно разширяващо се, но и в момента той е съвършен по много чудесен начин, до тогава може да ходим наляво, надясно, както каза Малкия принц, с влаковете насам, натам, да търсиме селище след селище, общност след общност и да преминаваме през формите, докато започнем да търсиме съдържанието на тези форми. А имаме ли хубаво съдържание? Те формите ще се разкрасяват все повече, така както се разкрасява София. И отивайки на Жеравна, ние си мислихме, че едни неща ще ни се случат, те се случваха и други, и тези. И някой си мисля, че ние там сме в едно много сериозно самотение. Обаче това не е точно така. Оказва се, че в София за осъмотен живот е много по-лесно, защото на Жеравна постоянно има някой на гости. Или ако не постоянно, то толкова често, колкото в София не се случва, и то за по няколко дни, което е чудесно, понеже това дава възможност между душите да се обмени повече, особено сред природата, това е много хубаво. Тоест, ако сте виждали по Фейсбука ни картинки, какво правя, какво си мисли майка ми, че правя, какво си мисли, че приятелите ни правим, някой, ако си мисли, че ние там сме се осъмотили, това не е така. В Жеравна, това е, може би, тук някои са ходили, то е доста пресъщавано място. И слава Богу, небето ни изпраща добри души да
и при нас, и в селото, с някои сме се запознавали дори в Жеравна. Това е много, много интересно. След като сме се запознали в Жеравна, не познаваш някоя душа, изведнъж тя идва и ти откриваш, че с нея те първо започваш да обменяш. И то изглежда, че това е като една врата към една, още една нова вселена. И то много хубава вселена. Може би има места, където човек се осамотява, села, в които се осамотява, Жеравна не е такова. В Жеравна има една друга особеност за нас. Съседите ни познават от тези такива. Ние там не сме някакви пришелци или нещо такова, ами всички съседи ти помагат сутрин, като излезеш да се разходиш по двора, по градината, Чичо Петър ще каже нещо, Леля Мичи ще ти каже нещо, Балездрата. Изобщо има и вече и други малки щъка там, в съседните дворове. И то си една общност, която си върви и тя е много, много хубава общност. Помагат ти, дават ти такива, дето наслояват стъбла за компост. Изобщо ти помагат по всякакъв начин. Расът ти дават ти домати, не че ти нямаш. И става един много, много хубав обмен. Това се спомням, че и в София е така, в блока, в който живея, там винаги е било така. А на етажа, той и нагоре и надолу по етажите, винаги се е ходило много на гости, помагали са си хората. Ето скоро тези съседи, които живеят в София срещу нас, бяха и на Жеравна. Там също е една прекрасна общност. И аз виждам как и едното и другото съвсем, съвсем радостно функционира. А най-малката общност, така си говорихме, че най-малката общност, която може да постигне това, към което се стремим, е всъщност с всички. Няма някаква общност, която ще оградим и огради и ще кажем, ние сме тук и сме постигнали радостта и любовта. Докато общността не стане цялата земя и всички хора, това няма да е постигнато. Казва, мисля, че беше Ганди или Свами Вивекананда, докато последното куче на Индия е гладно, за религия трудно може да се говори. И за хубава и хармонична общност, докато има страдащи хора по света, всъщност наистина трудно може да се говори. Трябва да се работи в тази посока и вярвам, земята и хората са чудо, което върви към тяхната изява. Особеностите на Жеравна, освен че идват много хора, са старите къщи. Старите къщи са на по 200-300 години, като е малко трудно да се каже точно кое е на 200-300 години, защото в една къща може да е правена реставрация и керамидите да са сменени, или пък гредите да са сменени, може да са сложени прозорци, да е прекаран интернет, но като цяло те са на по доста стари. Има улици с кълдъръм, има стари дървета, и изглежда доста романтично, но всъщност старите къщи не са най-добре пригодените за съвременните условия и практики на живот. И това е добре да се знае, когато отиваме някъде или искаме нещо. Съвременните апартаменти са много добре изчислени. Като пространство, една баня в един апартамент, е много, много добре изчислена обем и работа. Защото иначе може е някаква много голяма и това е първо, че е поддръжка, нали, струва пари, за да се построи, после за отопление. В Жеравна доста духа. Слагахме едни фолиа на прозорците, защото като духне вятър и пердето се мърда. И това, ако сега е забавно, зимата не е, а е студено. Целта на тези някои неща за къщите е по-скоро да може да видим една практична картина, а не само една романтика, която тя реалността е романтична също и е хубаво да се знае. По този начин идва едно друго нещо за независимостта от системите. Това е също нещо, към което си казвам, а сега ще ставаме независими от системите, от ток, вода, електричество. В това нещо с тези, които живеем на Жеравна, особено с брат Иво,
не вярваме. Ние не искаме да сме независими от системите, защото ето сега, когато си направихме в кладенеца, който е в жеребна помпа, аз му казах така, дай да обмислим вариантите, когато не ползваме тази помпа, да я ползват и съседите. Защото в двора ни има помпа, има ток, те поливат от чешмата. И си казваме, хайде да направим един строг график, кой кога я ползва, да кажем на съседите може да ползвате и да внасяте някаква по-минимална сума от парите, които ползвате за вода. Някои няма да се съгласят, защото са консервативни, но другите, може би постепенно, това нещо ще се случи. Защото някак си е малко, когато ние имаме помпа, като гледам, че поливат от чешмата, аз не се чувствам особено добре. Обаче, всъщност, тази система има. Това е водопровода. Това е солидарността. И ние само трябва да я изпълним с още повече радост и светлина тази система. Тази система и тока. Защото ако ние си сложим слънчеви панели и имаме повече ток, ще се породи същото желание тези хора около нас също да се ползват от това. И това са всъщност всички тези системи, от които искаме да избягваме. Ние не искаме да избягваме от тях. Ние искаме те да станат наши. Не да кажем, ние сега добрите ще се отделяме от лошите системи, а да кажем, хайде сега всички системи да почнат да работят за всички хора. И това е... Вселенски принцип. Вселенски принцип. Благодаря, Мери. Това е с... Не искаме да се зазиждаме от хората. Ние искаме да обменяме с хората. И когато правиме свещи на жеребна и викаме еконт, което често се случва, за да ги изпращаме, особено зимата, тогава всеки ден се виждам. Това е много хубаво. Ние се радваме, че сме полезни на хората по този начин. Защото някой, когато се вземе тази свещ и я подари на някой или я запали, ние по този начин сме му помогнали. И това зазиждане понякога води до липсата на обмяна на блага. И да, тук малко ми прескачат точките, но ще си... Обмяната на блага е свързана с финансите. Когато платим на някого за нещо, това означава, че ние сме свършили, че той е свършил една работа и ние се ползваме. Тези пари ги имаме оттам, че ние сме свършили една работа. И всъщност финансовата система е прекрасна, защото ни позволява да разменяме блага, да разменяме труд. И по-хубава система от тази, аз трудно мога да си представя. Защото ще ви разкажа за един бартер, който направихме. Имахме едни кошници, тогава раздавахме магазини, свещи по магазините и тия кошници бяха едни плетени и в магазина оставяме и те ги подреждат в тях, като щанти. Но дойде време да решим тази практика с консигнацията в магазините да престане и да продаваме през сайта свещите само на цени на едро, т.е. за да може да са поне 30% по-евтини. А ако някой магазин си купи и предлага и хората са съгласни да плащат тези 30%, за да бъдат достъпни в магазин, толкова по-добре. Но ние искаме прозрачност, да се знае, че ние от нас толкова излиза. Това се случва и сега, когато отиваме в някой магазин, ние решаваме, че ще подпомагаме съществуването на този магазин. Но ако човек каже, о, аз за тези свещи не бих искал да плащам всичко това, за да съществуват, за да ги има, понеже ги знам, тогава не е необходимо да ги има в много магазини. Дори с доставката и да ви запомнят, защото тя е 6 лева, т.е. човек ако се поръча свещи за 18 лева, минус 3 лева, от магазин би си взел същите свещи за... Т.е. ако се поръча за 12 лева плюс 6 доставка, от магазин би ги взел за 18. Т.е. много нисък е прагът, в който вече излиза по-евтино човек да си го поръча през интернет. Има такива неща, които може да иска да пикне, но ако свещите не са това, ние предпочитаме да стигат по-лесно благата. И това е чудесното на новите технологии. И сега се изпълвам с благодарност към всички тези хора, които работят за развитието на интернет и на хардуера, който го поддържа. Така, и финансовата система, бивайки толкова чудесна, тя е по-хубава от бартера. Защото му казвам на Фархад, той беше, имаха магазин за плодове и зеленчуци долу. Фархад, искаш ли тези кошници? Той казва, о, защото ние нямаше какво да ги правим, давай ги. Колко струват, казах му колко и се договорихме това да стане на бартер. Обаче аз усетих едно задължение. Тоест аз сега, аз си купувах в него магазин, но трябва да ги
употребя точно в този магазин, точно за неща. Ами ако искам да е за нещо друго, те не бяха малко кошници. Тоест, бартера в този смисъл се явява едно ограничаване. То не ти дава възможност да обменяш с повече хора. Той защо се прави бартера? Казваме, ще се ограничим от спекулацията. То това ни притеснява на парите, спекулацията. Обаче, ако със същите мисли започнем да правиме като цяло човечество и бартер, и в него ще намерим много добри спекулации. Тоест, не е пак формата, ами парите биха били много чудесно разменно средство, ако повече светлина вложим в тази система и я правим с повече със смисъл да служи. Да служи на хората, за които е. В жерана се появява едно нещо, което се казва повече работа. Т.е. за да функционира човек, трябва да свърши повече работа, отколкото е свикнал града. Защото тук има едно нещо, разделение на труда. Там е по-слабо изразено. И човек трябва да отиде да си нацепи дърва, да си ги уреди, да си най-малкото, дори да плати на някой или някой на бартер да му ги нацепи. Той, за да ги слага в печката, пак му коства, нали, там да ги реди повече усилия. Тоест, отивайки на село, работата е повече. И там не е, сега ще имам много време да творя и да пиша. Това звучи много, много поетично, но далеч не е така. Доста битови неща отнемат доста време. Има възможност в село човек да води добър живот, но тогава трябва да има повече труд по някакъв начин да вложи ресурси като пари или като време и като възможности да изработва някакви неща, за да си подобри битовите условия. И пак пералнята върши такива хубави неща, които едва ли чак толкова много желаем да ни се случат на ръка. Същото нещо и с комбайните. Ето този лимет, сега не знам този как е жена. Но този специално е на ръка. Обаче понякога сега брашното за тази битка може би ни е помогнало комбайн. Определено. Да, за което сме благодарни, защото иначе сега ние с вас приеше жена ми. Да, и вместо така да седим да си говорим, или после, или вчера да правим нещо друго, да се разходим, да кажем някакъв хубав стан в Южния парк, приеше с по един съп. Сигурно пак ще яхме да се радваме, но... Едно време цяло лято. Да, едно време цяло лято. Така че тези неща, до които е стигнала цивилизацията, те са чудесни. Понякога в общностите и в този по-така алтернативни среди казваме цивилизация до тук, а това не е цивилизация. Казваме нещата, които ни харесват, не са от цивилизацията. Примерно само книгите не са от цивилизацията. Интернет е от цивилизацията и ще се ограничаваме. Разбира се, ние далеч не може да излезем. Насякъде всичко е цивилизация. Поне в жеребна. И то, да, може би има места, където не е. И това е добре. Вярваме, че това трябва да се подобрява. Да просветляваме все повече нещата, които ползваме, и да ги ползваме все повече за добро. В това отношение, когато човечеството е открило петрола, е свършило нещо, извадило е джакпота, защото когато моторната резачка налее 1 литър бензин, запаля и нарежа дърва, си казвам, за да нарежа всички тези дърва, ще трябва да ми трябва едно 20-30 роба. А пък така, пък няма роби, да. Да, и това е проблем, защото ние искаме да си реализираме идеите. Като хора и като общество. И машините за това ни помагат. Защото нали сега не седим вкъщи, сме дошли тук, някои благодарение на машини. Защото това е една идея, която сме искали да преживеем. И... Всичко може да се ползва за добро. И това до някъде е ключа, към който търсиме. Как едно нещо да го направим по-добро, да го използваме за по-добро. Това е един непрестанен
процес на усъвършенстване в съвършения свят. И слава Богу, той някак си така са така устроен живота, че човек го прави в една или друга степен. Когато отидахме, бяхме едни хора. Сега сме други хора. Аз и Ивайло сме същите, но други се смениха. Да. Това е нормално. Да се променят нещата и те все повече постоянно ще се променят. Това е добре. Не бива да закостеняваме в някакви други, в някакви константи. Сега е толкова динамично. Но какво се получи? Първия, който си тръгна, беше Захари. Вчера имаше рожден ден, може да му изпратим по една светла мисъл. Той ми е братовчет, баба му също е от Жеравна, тя е сестра на баба ми. И той много искаше да пише. И пишеше така доста. Обаче в един момент той откри, че това, което си представил, че ще седи в Жеравна, той седял и той лета в Жеравна, ще си пише, ще е едно хубаво, красиво, градина. Изобщо пълна романтика, също се оказа, че това не го удовлетворява. И беше много чудесно, че той си призна това нещо. И сега е в Сливен, там имат едно място, вила, където също гледа градина, скоро се видяхме с него, много се зарадвахме, като се видяхме, но там пък има повече контакти с повече хора в неговата позиция. Той е малко по-малък и може би до някъде все още има... Той така ни беше написал едно толкова хубаво писмо, как иска да е като стария пират, да усеща вятъра в косите, дървения крак, да потропа, да... Имаше сутринта една песен за младостта. Сигурно я чухте във филмчета на Косио. Там добре са изразени тези идеи. Беше много хубаво, така че Захари направи това нещо. После се достигна и до друго, че други хора от... Наричаме го общността, обаче не сме общност. Защото най-малката общност може би е човечеството. Ние сме една единица. Една тупличка. И настана един такъв въпрос с усещането за реализация в общността. Защото се оказва, че само гледането на градина или нещо такова, то не носи най-голямата удовлетвореност на човек. Когато идвахме към София с брат Иво, аз го зададах така някой въпрос, а кога се е чувствал най-удовлетворен от работа, която върши. И той, работите, които изреди, бяха свързани с повече хора. Когато това, което правиш, достига до повече хора и си им полезен. А в някаква такава общност, където гледаш градина и си полезен по-малко на другите. Ето сега ние сме полезни по някакъв начин, се стремим към повече хора да сме полезни. Сушим плодове, билки. Но в някои, които идваха извън мен и Ивайло, там го получиха това. И това е проблем, който може би се случва във всяка общност. Доколко човек се чувства полезен. То това навсякъде се случва и общността или живота на село или някъде другаде автоматически не разрешава това. Това пак ние трябва да го направим. Ние трябва да намерим това, за което сме дошли на земята и това, което трябва да осъществим. Финансовия модел също е много важен. Забелязвам, че понякога на тези теми не се говори или се говори с притеснение. Винаги на Жеравна съм приветствал финансово-стопанските събрания, които имахме, и съм ги инициирал до степен, до която съм виждал, нали, че защото в контекста на миналото, финансовата система, изобщо приемането и предаването на блага чрез пари е нещо, което е важно
съществува в живота и ние трябва да мислим как да го подобрим и да става добре. На Жеръбна имахме няколко бизнес модела. Единия е правенето на свещи. Слава Богу, тази година светлите същества така ни помогнаха в видима и невидима форма. Повече хора си купуваха свещи, ние изпращахме. И можахме да с тях да направим някои неща, да реализираме напоителна система и други неща, да посрещаме някои гости, защото някои носят повече и остава и за други, които дойдат. Някои няма такава възможност, това е чудесно, всичко това е нормално. Някой, който има повече, да донесе повече и да остане за следващ, който ще дойде. През Жеръбна на гости са ни дошли за това време 6-7 месеца около 50 души. Като тук не броя някоя група, която идва за един ден, минава през градината, показва ми нещо и си тръгва, такива, които спът при нас. Което, оставяйки по няколко дни, е постоянна радост. Много от тези хора са много светли същества. Аз благодаря, че дойдоха. Знаех, че когато отиваме там, това ще се случи. И имах определен план да изпратя покани на определени хора. И то съвсем ясно преди да отида, някой не ги познава много добре все още. И то всичко се показва, че стана по-добре, отколкото човек може да го планира. И да го... Но това не означава, че не трябва да планираме. Винаги е много добре да планираме. Така. Смяната на моделите е нещо, което ни се случва и се случва постоянно. Сега, седейки тук, аз не знам зимата точно какво ще ми се случи. Аз с радост ще разкривам тази картина. Брадър каза, искам да съм на едно място няколко години, за да може да се надгражда. Защото сега, като има някои наблюдения, като направи една леха, до година да може да ползва същата леха. Защото тогава ще може да надгради. А казва, за сега се случва така, че всяка година на ново място и цялата работа на ново. И аз му казвам, това също е добре, защото всъщност все още това означава, че носим градинарството в себе си и го разкриваме. Не сме го оставили все още в някоя градина. И това също е важно. Вярвам, всичко ще дойде, когато си трябва на мястото. Когато трябва, ще се стои на едно място и ще се ползва лехата, когато трябва да се направи нещо ново, ще се направи нещо ново. Целта не е направенето на нещата, а е нещата, които се случват в нас, докато ги правим. Онзи ден бях в градина Вита и там е доста различно от миналата година. Бяхме с брат Иво, брат ми, и виждаме така, има растения, но има доста неизползвани части, в които природата твори по много прекрасен начин, но не и градинарски от гледна точка на човека. И го питам, ти как се чувстваш? И той се чувства също много добре, защото тези неща са формите. Ние от градина Вита знаем какво се е случило и то е невидимо. И то е един процес, който е невидим. Както сега, докато си говорим, горе виждате един друг семинар тече. Едни деца са нарисували едни чудесни рисунки, в които може да видите много усмивки. Това е пак семинар Дом за живеене от детска гледна точка. И така и понякога ние градинарствайки някъде, в нас вътрешно тече един друг процес на градинарстване и на отглеждане на плодове. Равносметката до момента. Жеръбна. Тя може би проличава до някъде до думите ми. Обаче, всъщност, то кое е основното на равносметката? Не е толкова да кажем, това сме изпълнили, това не сме изпълнили. Защото, ние ще кажем, колко добре сме постъпили, другия тук не сме постъпили много добре. А самата нужда от равносметка е едно събитие, в човек,
кога поиска равносметка? Аз няма да я направя, само тези въпроси ще... Тези разноси ще споделя. Каква е целта и какво искаме да постигнем с една равносметка? Защото ние можем да искаме да постигнем едно или друго. И е важно, започвайки една равносметка, да сме наясно какво искаме да се случи, за да може да вървим в тази посока. Защото може да има равносметка за градина, може да има равносметка за вътрешно израстване, може да има равносметка за споделена радост. Може да има равносметка за най-различни неща. Може би понякога в сайта на Здрав живот се появява нещо от Жервна. Или Ивайло, или аз пиша. Тя е една частична равносметка, за да знаем как да продължим. Но всъщност, ако се подобряваме постоянно и постъпваме при всички условия, се стремим да постъпваме по-добре, тогава това е най-хубавата равносметка и тя не е равна, защото е постоянно променяща се. Мислех си, не е нужно сега да искам да завали и да завали. Даже много бих се радвал, ако искам да завали и да не завали, защото не бих искал природата на Жеръвна да се съобразява с мен, защото аз може да не взимам най-добрите решения за всички, а дъжда ще повлияе на всички. Но мога да направя така, че каквото и да се случи, при всички условия, аз тогава да искам да постъпя добре. Тоест, не да се случват добре нещата, за да ми е комфортно, защото тогава не бих се развила много добре. А каквото и да се случи, нещо дори да не е добре, аз в него да намеря доброто. Това е моята отговорност. И имаше една молитва, с която много често я четяхме, започвайки да се храним. И тя е «Небето е дом твой». В разговори така стигнахме до едно нещо, че всъщност освен, че небето е дом твой и любовта е дом твой, а всъщност любовта е дом наш. На тези цветни листчета, които имате, там пише някои неща. Те са части от по-дълги неща в сайта на Здрав живот. И там едно от посланията е, че това е истинският дом. Любовта. Когато в един миг изпитаме любов, ние сме си вкъщи. Когато не изпитаме и в най-хубавата къща, в най-хубавото място, общество, тогава не сме вкъщи. Не сме в дома. Което пък е добре, защото може да поискаме, да кажем, искам да направя дом. Може би всички сме се събрали тук от това желание да направим дом. А ние дом имаме, то е любовта и трябва все повече да живеем в него. Благодаря. Сега следва обедната почивка, която е до 14:20. Тя е толкова дълга, за да може да си поговорим по време на почивката. Благодаря. Приятен обяд.